Святи Божи, благодарим Те от цялото сърце и душа, че достигнахме тази събота. Благодарим Те, Господи, че толкова не обичаш и си не опазил сега да бъдем пред Твоите нозе. Господи, много Те моля, благослови народа си, благослови църквата си, благослови всички, Господи, приятели на истината. Много Те моля да благословиш и пастора. Господу, дай му сили без мярка. Много Те моля, отвори сърцата ни, за да може това слово да падне в нашите сърца и да стане живот вътре в нас. Да бъде волята Ти, бъди с нас. Амин. Преди проповедта ще чуеме песен. Thank you.
Уважаеми присъстващи, любезни приятели, това, което Библията поставя пред нас е това, от което ние имаме нужда в краят на времето. Нуждата, без която църквата няма да разбере, че наистина ние сме едно голямо семейство. Кое най-често правим като християни? Въпросът ми поставим пред всички нас. Кое най-често правим като християни? Много труден въпрос, нали? Най-честото нещо, което прави един християнин, е да се молим. Но, приятели, тези молитви, които Бог иска да отправим към небето, трябва да бъдат молитви, като благоуханен тамян, за да стигнат до Божият престол. Имаме ли нужда от молитва, може би ще си отговорим всички по-отделно. Ето, че дойде времето, когато дяволските атаки и сили бяха мобилизирани на времето, както ще бъдат мобилизирани и в краят на времето срещу църквата на Христос. Деяния на апостолите, 12 глава, стих 1 и 2, Библията ни постави един случай, върху който трябва да помислим малко и ние днес. Деяния на апостолите, 12 глава, четем стих 1 и стих 2. Деяния на апостолите, 12 глава, 1 и 2 стих. Около това време цар Ирод сложи ръце на някой от църквата, за да ги притесни. Втория стих. И уби с меч Яков, брата на Йоан. И като видя, че това се хареса на юдеите, той освен това хване и Петър. Това беше през дните на безквасните хлябове. Управлението, скъпи присъстващи, на Юдея беше в ръцете на Ирод Агрипа, подчинен на римският император Клавдий. За него обаче историята говори, че е бил изключително коварен и зъл човек, който не е харесвал толкова много това, което ние днес наричаме християнство. Затова ние трябва да помислим и да погледнем в тези неща, които Бог поставя пред нас като предупреждение. Богоизбраният народ, народът, който трябваше да занесе спасителната вест за всички и на всички в този свят, сега бяха разделени на християни и юдеи, на вярващи и невярващи, приемащи Исус и други, които мислеха, че служат на Бог, но въпросът днес е: има ли моменти, в които ние може да си мислим, че служим на Бог, а в същото време да бъдем противници на Бога? И юдеите, хареса им се това да гонят християните. Хареса им се това и да видят смъртта на първият от апостолите, който се раздели с живота си. Сгонен заради вярата си. И това бе Яков. Каква скръб, каква трагедия. Представете си, че църквата е притеснена, хванат някого от църквата и чуваме, че са го убили заради вярата му. Невероятно преживяване за църквата, но сега разделен лагерът на две. Едните, които мислят, че служат на Бога, а другите, които отхвърлят Исус Христос. Ирод ден след ден набираше скорост, за да притесни и да унищожи църквата на Христос в този свят. Винаги дявола ще мобилизира силите си срещу църквата, да я притесни, да я смути, да я обърка. Но на какво бе противодействието на местните хора, на църквата тогава? С какво разполага една църква, когато дявола ти предлага притеснение? С какво разполагаме аз и ти, когато злото дойде и пред нашата църква? Скоро ми говориха за това какво са преживяли еховистите. Как ги биха, как ги нападнаха в Бургас, ако се сещате. И някой питаха, ако дойдат при нас живи, няма да излезнат. Но, приятели, това не е християнство. Ето какво ни казва отново 12 глава, сега обаче 5 стих. 5 стих. И така, те пазеха Петър в тъмницата, а църквата беше събрала всичко възможно, за да унищожи неприятелите. А църквата се беше събрала, за да се молят. Ето с това разполага тази голяма църква, скъпи приятели. Харесва ни или не ни харесва, ние разполагаме с това. Това, с което църквата можеше да противостои на нападението, на злото и опасността, която бе огрозила всички, е всъщност
да застанат и да просят милост от небето, който може единствен да избави църквата си от лапите на злото, щом дойдат такива дни. Дали мотивираме църквата си за сплотеност в нея? За да се молим за някого, трябва и да го обичаме. Някой път служебно се молим. Някой път случва ли се да се молите за някого служебно? Пасторе, ти ще дойдеш. Ни те питат, ти обичаш ли го? Приятел ли си му? Враг ли ти е? Брат ли ти е? Да се молиш служебно за някого. Дали мотивираме църква да се за сплотеност? Скъпи мои приятели, доказано е, че винаги във времената на гонение на църквите, църквите винаги са били сплотени. Много интересно. До вчера се мразим и от днес почваме да се молим един за друг. До днес не понасяш пастора, обаче като видя, че му лепнаха 2-3 шамара в 15-то районно, всички почват да се молят. Молим се един за друг. Мотивираме ли църквата, създаваме ли впечатление, че сме брати и сестри? Дали може да се отпуснеш в присъствието на твоите брати и сестри? Дали ти е комфортно да стоиш в църквата или всички те гледат под око? Даже някои пъти се карат, защо си хванал мястото. Как се чувстваме вътре помежду ни? Средствата и възможностите, с които ще се бори Божият народ, скъпи приятели, Библията каза, че това ще бъдат духовни средства. Ние ще трябва да прилагаме срещу злото само духовни средства. Средства, които някой път няма да харесват дори и на църквата. Дойдат смущения и проблеми, братя, молете се. Дойдат притеснения, хванат Яков, братя, молете се. Хванаха Петър, братя, молете се. Абе, братко, ние се молим, а кажи нещо друго. Скоро ме среща един брат и казва, братко, грях ли ще, като ни гонят, казва, да убиваме? Ма не може, казва, те да ни гонят, какво сме им направили? Ще ги убием и казва, Бог вижда кой е крив, кой е прав. Средствата и възможностите, с които ще се борим, Библията каза, че ще бъдат духовни средства. Средства, които ще бъдат дадени на църквата чрез ръководството на Божия Дух. Истинската вяра се държи здраво за обещанието и дадените благословения го изискват преди то да бъде осъществено и почувствано. Трябва с вяра да изпращаме своите молби зад втората завеса. Съкровища в пръстен съд го каза това, страница 154, параграф 2. С вяра да изпратим своите молитви да влезат във втората завеса. И скъпи приятели, ето това е моментът, в който трябва да погледнем на себе си. Всичко, каквото и да поискате в Мое име, Марк 11:24, какво ще прави Бог? И ако трябва сега да записваме по-отдълно молитвата на всички, за какво ли искаме и се молим всеки ден от Бога? Често съм виждал, че чедата на Господа, казва духът на пророчеството, твърде много и твърде често са небрежни към молитвата, че мнозина не упражняват онази вяра, която е тяхна привилегия и дълг, а чакат онова чувство, което само вярата може да им даде. Загубваме духът на молитва. И това е опасността преди човека да бъде пресят. Последното, което спира да прави и да се моли вече. Чуждо става да се моли. Знаете ли колко ми е интересно? 20 години си в църквата. Братко, с тебе ще откриваме. Или сестро, да се помолиш. Не, не мога. Моля? Как не може да се молиш? Ма не, не мога, притеснена съм. Ми това е хубаво. Страшно е, когато не си притеснена, че заставаш пред Бога. Затова приятно и хубаво е да застанеш тук и да се молиш, но тази молитва да бъде гореща, отправена към небето. И ето, че църквата беше смутена. Объркани хората знаеха какво се случва там. Войници пазят в тъмницата Петър, а Петър беше поставеният водач, в случая пастора на църквата. Петър бе водачът на тези, които следваха истината в Исус. В ревност на молитва църквата трябва да изпрати прошенията си към небето за оформяне на характерите ни. Мои приятели, дойде ли времето на гонението? Тогава не може да се поправим, защото всички ще бъдем... Какво? Айде, добре така. Всички ще бъдат запечатани. Но тези ще бъдат запечатани, които са направили Божието Слово първо правило в живота си.
Тези, които са се покланяли и подавали сърцето си на преобразяващата сила на Святия Дух. Тези, които знаят, че в пътят на истината ще трябва да се съгласят да живеят с Божията воля. Всички църкви и църковни членове трябва да усилваме молитвата ни и доверието ни в Бога. Духът на пророчество казва, ако някога сте се молили един път, сега колко пъти? Ако си се молил три пъти, сега колко пъти? Ако се молил шест пъти, колко пъти? Благодаря, усилвайте, усилвайте молитвения дух и доверието си в Бога. Затова винаги ще има смущения, ще има молитви отпратени към небето, ама отговори няма да има. И дявола ще ни поставя въпроса. Бог, чу ли те? Сринта сестрата, когато говореше, не можех да си поема дъх. Преживявах всичко стъпка по стъпка. Боже, чуваш ли молитвата ми? В Даниил 9 глава, стих 20 до 22, Бог дава едно пророчество, което пророчество не може обаче да се разбере, ако не се отправя молитва до небето. Не може да го разбере Даниил. Мъдър е, проумява всякакви тайни, всякакви мъдрости, ама пророчеството не може да го разбере. И няма как да разберем нещо, ако Бог не ти го открие. И за това какво се случва? В 20 и до 22 стих. Вижте, Даниил е притеснен. Бог му дава пророчество, а той не го разбира. И докато още говорих и се молих и изповядвах своят грях и грехът на народа с Израел и принасях молбата си пред Господа своят Бог за светият хълм на своя Бог, докато още говорих в молитвата, мъжът Гавраил, когато бях видял във видението в началото, се докосна до мен, когато бях напълно изтощен. И около часа на вечерният принос и ми даде да разбера и говори с мен и каза, Данииле, сега излязох, за да те науча да разбираш. Много си мисля, ако Даниил не се е молил, моли се един път, два пъти, три пъти, Бог не освобождава Яков, Бог не спасява и Петър. И какво да правим повече? Има много пъти, когато брат и сестри дойдат при нас и казват, братко, молите се за мен. Как гледаме на тази молитва? Знаете ли, че ако ние не се молим, ние тотално ще отпаднем от църквата. И затова Даниил сега трябва да се моли и ето, ангел Господен е изпратен заради молитвата на Даниил. Когато толкова си объркан, изтощен, тогава когато не разбираш нещата и никак не можеш да свържеш двата края, Бог ще изпрати небесно подкрепление. Мъжът Гавриил дойде и каза, Даниле, дойдох, защото Бог ме изпрати да ти кажа това, което ти не разбираш. Има моменти, когато абсолютно нищо не схващам и единственото, което ми остава да воювам срещу злото, е молитвата. Заплашен си от това, заплашен си от това, заплашен си от диагноза, заплашен си от това и ти се чудиш какво да правиш. И единственото, което става, е да сложиш ръце и да се молиш. Господи, ти си този, който можеш да направиш всичко. И така, скъпи приятели, тогава Библията казва в 10 глава, 12 до 13 стих, 10 глава пак на Даниил, стих 12 и 13, за това какво продължава във видението на Даниил. И ми казвам, не бой се, Данииле, защото от първия ден, от когато ти насочи сърцето си, да търсиш разбиране и да се смириш пред своят Бог, думите ти бяха чути и аз дойдох заради... Моля църквата? Заради думите ти. Какво отправиш към небето? За какво се молиш? Не е напразно, някой път чуваме, тия вече прекаляват. Не, за теб и мен е много важно и скъпо някой да каже, пасторе, аз се моля за теб. Ангели Господни са изпратени заради теб и мен. Затова ние трябва да се молим, да се молим, да се молим и да не спираме да се молим. Но не само един за друг, а да се молим и за тези, които не са тук. За тези, които са от семейството ни, но не искат църквата, не я харесват, защото моето поведение вкъщи е антихристиянско. Защото моето свидетелство вкъщи никак не отговаря на покорността и покаяността, като трябва да имам като християнин. Тогава, 13 стих, но князът, този, който ще се противи, да не получаваме отговори, на персийското царство ми противостоеше 21 дни
И ето Михаил, един от първите князе, дойде да ми помогне и аз останах там при персийските царе. Данаил ще се бори, да не ти дава отговор. Колко време? Някой път ще се забават повече, отколкото ти можеш да издържиш сякаш. И Бог ще иска от теб да види дали ще продължаваш. Ако Данил се бе отказал на 20-я ден, моли се, мине жътвата, минат абитуренската, мине това, минат проблемите. Не, Данаил трябваше да продължи да се моли. Защото може да минат всички неща в живота ни, но християнският ти живот не е минал. И ти трябва да продължаваш да се молиш. И това, за което ние трябва да се молим, Данаил се молеше за разбиране, извинявам се, а ти трябва да се молиш за това да обичаш братята си и сестрите си. Скъпи приятели, парадоксът е, че ние отпращаме молитва към небето без вяра. Всички се молим и вече стигнахме до там, че няма човек да не се моли, но твърде машинално, твърде общо. Както ще ви кажа в кръга на шегата, отивам при един браснар и казвам да ме постригнеш така, така, обяснявам от тук, това. И той казва, общински, точно така. Мои приятели, как разбираме библейските неща? Как ги схващаме тези неща сега, ако живея с формална нужда? В края не може да направя нищо. Формалната ни нужда. Дойдеш в църквата, щеш не щеш, трябва да се молиш. И когато някой каже, брате, да сведем глави, някой се дразнат, ама защо трябва да свеждам глава? Идеята е, моли се, смири се пред небето. Да, аз съм от хората, които често пъти, като се моля, моля се така пред Бога. Но няма да се разсърди, ако някой ми каже, пасторе, нека да сведем глава за молитва. Независимо както и да е, ние трябва да усещаме и разберем нашата нужда. Не трябва да падем до формализъм, който ще ни превърне само в външни християни, лишени от Божия благодат. Да изпитам силата на молитвата в моят личен живот. Всички можем да разкажем какво чудо сме преживяли от молитвения живот. Колко хора може да разкажат благодарение на молитвите, които отправяме към небето, какви отговори получаваме? Кой те буди посред нощ? Кой изпраща подкрепление за теб? Кой е този, който ти измъква дори от гроба? Молитвите, които отправяме заради твоята дума. Аз съм тук. Заради твоята молитва Бог праща ангели. Колко сме скъпи в Божиите очи. Разбирате ли го това? Ти казваш, Господи, помагай. Ставаш и някой път казваш, нищо няма да стане. А Бог вече е изпратил армия за теб да ти помагат, да те избавят, да те подкрепят, да изпитаме силата на молитвата в личният ни живот. Тогава ние може да погледнем и да разберем, че тези неща, за които Библията ни говори, са много сериозни и от тях ние трябва да продължим да се учим. Ако не съм на себе си, няма да позная чудото. Тогава в Библията ни се казва, отново се връщаме в Деяния на апостолите, 12 глава, стих 11 до 16. Църквата се моли, моля ви се, опитам се да перефразирам молитвата. Боже, нашият брат Петър го хванаха и ще го убият. Моля те да го спасиш, да се прибере жив и здрав у дома. И тогава, когато те се молят, Бог, какво направи с Данаил? Изпрати ангел. А когато Петър дойде на себе си, каза, сега наистина знае, че Господ изпрати кого? Какво изпрати Господ? Разбирате ли какво се случва? Бог праща ангелите си. Когато ти се молиш, Бог праща за нас ангелите си. И Петър е изненадан. Сега знае, че Господ изпрати ангела си и ме избави от ръката на Ирод и от всички очаквания на юдейският народ. И като поразмисли дойде при къщата на Мария, майката на Йоан, който се наричаше и Марк, където мнозина бяха събрани и какво правеха? Молеха се. Горещата молитва, скъпи приятели, винаги е впечатлявала Христос. Като казвам впечатлявала е всъщност сърцето на Христос е засегнато от вярата на тези, които изповядват името на Исус. Тогава те са се молили и една група хора събрани молят се за свои братя. Колко ни е чуждо да се молим един за друг. Молим се само за своите. Знаете ли, опитах се да направя част от сглобка на молитва. Боже, спасявай и помагай на семейството ми, пази детето ми, съпругата ми и всички близки и мили по сърце.
а които не са близки и мили, за тях може да не го правиш това. Но те моля за близките и милите. Но тук се казва, мнозина бяха събрани и се молеха. Молеха се за своите братя, които бяха в притеснение. Молеха се за нуждите на тези, които бяха смутени. Молеха се за тези, които бяха объркани. Знаете ли кое много ме радва? Не съм точно уточнил нещата, данните, но съм разбрал, че в Зимбабве, ще бъде всъщност кръщение на 30 000 души. Адвентисти от седмия ден. Колко души сме се молили, като сме чули това, още миналата седмица си го говориме. Боже, помагай за решението на тези хора. 30 000 души. Ще изкарат целия язовир навън. Ще пресъхне. Невероятно нещо. Ние трябва да сме чувствителни, скъпи приятели, към нуждата на нашите брати и сестри. Когато виждаш някого отчаян, обесърчен, няма нужда при него да отидеш и кажеш, абе, виждам те нещо, че не ти върви живота. И сега да се моля за теб. И тогава да каже, да, само диша ме оправиш. Ти можеш да погледнеш някого и да видиш нуждата на брат си. И да застанеш и да простиш за Бога, пред Бога за този брат. Да кажеш, Господи, моят брат го видях притеснен. Той не знае, че аз се моля за него, но го обичам. Помогни му, моля те, прати ангелите си за него. Няма нужда, когато правиш нещо, какво да знае, когато левицата прави нещо, няма нужда десницата да знае. Когато правиш нещо за брат си, особено молитва, може да не му споделиш, че се молиш за него. Но е добро, ако му кажеш. Насърчително е. Знаете ли колко хубаво е, когато започваш деня, звъни ти телефона. Не от банката, за да ти кажат, че дължиш пари. А ти звъни телефона, да ти каже някой брат, братко, с моето семейство се молим за теб. Днес ние ще бъдем в молитва за теб. Красота! И ето, че църквата се моли, докато Петър е освободен от ангела, продължава историята, и когато почука на вратичката на портата, една слугиня на име Рода излезе да чуе кой е, и като позна гласът на кого, от радост не отвори портата. И се затича и извести, че Петър стои пред портата. Всички се молят на колени, докато са на колене още. Братя, Петър е тука, Петър е тука. И сега внимавайте, 15 стих. А те и казаха, ти си? Брей, колко вяра имат тия молители. Хем се молят, Боже, помагай. Хем се съмнява, че ще стане нещо. Братя, това си е чисто фарисейство. Да правиш нещо външно, но да нямаш никакво убеждение и вяра, че Бог ще се намеси. И тъкмо всички се молеха. Представям си молитвата им в църквата или в къщата. И докато се молят, братя, Господ даде отговор. И почваме един друг да се бутаме. Тия пъти поводяха, тия нещо не разбират. Но тя настояваше. Те и казаха, какво и казаха, даже обидиха жената. Ти си луда. Тя трябваше да каже, па вие сте неверници. Но тя настояваше, че е така, тогава те казаха, това е неговият. Абе, те знаят истината. И ние знаем истината. Ама Петър да дойде, няма как да стане. Някой път се молим, без да чакаме ясен отговор от Бога. Брат, има ли моменти? Молиш се, ама я стане. Абе, за всеки случай да се моля, па дали ще стане? Но Библията казва, че Бог благославя вярата. Вярата на хората. Молиш се обаче, дали си убеден, че Бог ще направи нещо за теб? Имаш проблем, имаш смущение. Твоето дете е болно, някой от дома или лични проблеми. И когато се молиш, абе, я стане, я не стане. Отиват в Германия, Франция, Испания, където и да пътуват нашите брати и сестри. И някой да каже, моли се за мен. А, ще се моля за теб. Моли се някой над две, над три, а не осъзнава, че си има работа с Бог и ангели. Това е неговият ангел, 16 стих. А Петър, брат от апаратната, 16 стих, продължаваше да чука и когато отвориха, го видяха, какво направиха? Смаяха се. А, какво правиш тука, бе? Я се върни там. Това беше същото. Вместо да се радват, да скочат от радост, да кажат слава на Господа, веднага да търсят мисионския в събота да го поканят да разкаже опитността,
Те се смаяха, объркани. Как може да стават тия работи? Абе, верно, че ние се молихме за теб да те освободи Бог, ама много бързо стана, бе, още не сме си справили от молитвата си. Има ли такива моменти Бог да ти отговори? Толкова бързо, че някой път да си неподготвен за отговора. Неподготвен за отговора. И така, приятели, ако не съм на себе си, няма да позная чудото. Затова Петър не беше на себе си, сега и църквата не е на себе си, и молитвите не са на себе си, а той им помаха. И какво им каза 17 стих само? И свършваме с него. С ръка да мълчат и им разказа как Господ го е извел от тъмницата. И им каза, разкажете това на Яков и на братята. Излезе и отиде на друго. И отиде на друго място. Мои приятели, Бог знае всяко писмо. Казва, аз зная твоите, зная делата ти, зная църквата за какво мисли, зная за какво сте си говорили на центъра, зная за какво сте говорили тук отпред пред църквата, зная какво сте говорили и в църквата. Зная делата ти, познавам те добре. Невероятен Бог. Тогава Деяния на апостолите, 10 глава, стих 4 до 6, историята е много интересна, като обръща погледът ни към нещо, което трябва да ни накара да се себеизпитваме. Деяния на апостолите, 10 от 4 до 6. А той като се взря в него, уплашен, каза, какво има Господи? И ангелът му каза, твоите молитви, твоите милостини възлязоха пред Бога за спомен. И се ги изпрати мъже в Иопия и повикай Симон, който се нарича и Петър. И той отседнал у един кожар Симон, чиято къща е край морето. И като си отиде ангелът, който му говореше Корнили, повика двама слугите и един благочестив войник от тези, които постоянно бяха при него. И като им разказа всичко, ги изпрати в Иопия. А на следващия ден, когато те пътуваха и наближаваха града около 6 час, Петър се качи на покрива на къщата. Какво да прави? С какво е свързан живота на християните, на вярващите? Виждате ли, че молитвата е наш съпътник навсякъде? Навсякъде и по всяко време ние трябва да се научим да се молим. Мои приятели, учим ли децата си на тези духовни навици, ако щете, и жизненно важни неща, които трябва да поддържат в себе си? Знаете ли, децата много не обичат да се молят. Това ние трябва да ги научим как да се молят. Искам да ви кажа нещо, което може да го приложите. Когато застанете на колене или когато отивате на работа, хванете ръцете на детето си, сложете ги върху главата и кажи, чедо, благослови ме. И повярвайте ми, това детенце ще запомни тези неща и ще каже, татко, небесен, пази моят баща. И всеки път, пази моята майка. И ти ще кажеш, пази децата ми, пази съпругата ми, пази братята ми. Колко е трудно да сложиш ръка на рамото някога и да кажеш, братко, искам да се моля за теб. Тогава молитвата е, скъпи приятели, тези, която сплотява. Тогава ние ще погледнем и ще видим, че ангели Божи ще бъдат изпратени, за да махнат от нас неверието и да видим реалността каква е. В живота ни не може да станат чудеса, защото не сме в състояние да ги приемем и не сме сигурни в чудесата, които Бог прави в живота ни. Искам чудеса, но не съм сигурен. Искам Бог да направи нещо. А я стане, я не стане. Знаете ли, приятели, много пъти съм чувал от тук, от амвона. Болни от страшни болести. Моли се църквичката. Колкото и грешни да сме, все пак отговорите дава Бог, не ние. И тогава хората се качат и ги казват, Бог ме изцели. И църквата някой път толкова общо го приемаме. А, така ли? И браво, браво. Вместо да кажем, слава на Господа, ние не приемаме чудото. Приемаме като нещо случайно. Бе, това нещо, сменил си е лекара за това, такава диагноза. Не, приятели, в живота ни не може да става чудеса, защото не сме в състояние да сме сигурни в чудесата, които Бог може да извърши в живота ни. Бог може да извърши чудеса. Разбирате ли го това? Бог може. И ние не трябва да забравим тези неща. Господ познава всеки от нас по име, знае делата ни, знае поведението ни, знае датата и часът на нашето кръщение. И точно това местожителство, какъв дух притежаваме, как постъпваме по всяко време в живота ни, обслужващи ангели присъстват в църквите ни, отбелязвайки нашата вярност
или невярност. Избрани вести, том 2, страница 233. Ангели Божи стоят и в момента наблюдават. Не знам, не мога да ги видя до мен. Моите очи духовно не са отворени, както и на църквата. И сега те наблюдават. И виждат как едните си говорят за това, какъв проблем имат. За онези говорят за онова, което трябва да правя след залеза. За вярност и невярност. При изпълнение на дълга ни в идеалният случай, трябва да погледнем какво правим в индивидуален план, не само в общ. Ти по-отделно, лично какво правиш за Бога? Как Сатана спира връзката ни с Бога и благословенията от Него? Матей 26 глава, стих 72. Матей 26, 72 стих. До 75 Библията казва. А Петър пак се отрече с клетва, не познавам човек. И тогава, приятели, внимавайте. След малко се приближиха онези, които стояха наблизо и казаха на Петър, наистина и ти си от тях, защото говорят ти. Знаете ли, че адвентистите може да ни разберат много лесно. Имаме много специфичен език. Много специални неща, които ни издават. Помня веднъж, влязох в интернет и пиша неща, които обаче те не знаят, че съм пастор. Спорове за еди какво си аз пиша, тъй като моят никнейм в e-box е Бабунгер. Кой ще се седи, че това е пастора на Кюстендилба? И аз пиши, ставаше въпрос за задгробния живот и грабването. И аз писах, ама доста. И по едно време един отдолу пише, само един въпрос, ти адвентист ли си? И повече не писах. Мои приятели, усеща се адвентният народ. И говорят му, и поведението му, повярвайте ми, може да не сме цвете за мирисане, но се усеща. Мога да позная адвентистите, повярвайте ми, дори в друг град да съм. И вие може да познаете адвентистите. Имат нещо много специално в себе си. И това, което ние трябва да имаме и да се отличаваме между всички, е страшно доверие в Христос. Ние трябва да знаем, че това, което дявола ще иска от нас е човек да осмисли делата си. Дявола ще иска от нас, ние обаче да не го правим така, за да може да действаме твърде късно. Бог иска от мен да осмисля делата си, дяволът иска от мен да не ги осмислям. И ако ги осмислям твърде късно, твърде пропуснато време, така и днес. Защо обаче е така? Исаия 44 глава, стих 18-19, още малко и отиваме в заключителни разсъждения. Исаия 44, 18 и 19, Библията казва. 18-19 стих. Те не знаят и не разбират, защото очите им са замазани, за да не виждат, и сърцата им, за да не разбират. 19 стих. И никой не взема при сърце, и няма знание, няма разум да каже, половината му изгорих в огън, и да дай хляба, изпекох на въглените му, опекох и месо и ядох, а останалото от него, да направя ли да, на гнусота, да се поклоня ли на пън от дърво. Познати стихове. Очите заслепени и сърцето закоравяло, живеем в един свят на неверие, на истинско богоотрицание. Вярвам в Бог, обаче като дойде момента да правя нещо с дяволите, тичам с тях. Кажете ми, скъпи приятели, кога за последно някоя адвентистка не сте я видяли? Че тя се отрекла от това, вече дотива при врачки, баячки, че вече на децата няма да им правят тези така наречени бабински неща. Тайничко си ги имаме. Не мога да забравя картината. Ще празнуваме Рождество Христово. И аз предлагам да направим сценката с кукла, обаче една жена казва, имаме едно новородено скоро, що да не го вземем него? Бях нов пастор там, да не ги обидя. Еми, хайде тогава, щом искате бебе. Обаче, донесоха всичко, което трябва. Ето го и бебето. Сложиха го така, пред тамвона. И беше интересно всичко, какво правят. Обаче, по едно време забелязах сестричката от църковния съвет. Леко-леко. Дигна пелените и мушна едно синьо парче отдолу. Едно камъче.
Замръзнах. Дръпнах я после настрани в края. Казвам, много хубаво. Ама може ли да ми обясниш какво сложи на бебето? И как ме видя, пасторе? Как да не те видя, бе, сестро? Знаеш ли, извинявай, ама детето е много хубаво да не урочаса. Сестро, ти си урочасавът. Онова, което правиш, не е достойно за подражание. Затова, ние често пъти ще постъпваме към престола на Бога с неверие и богоотрицание, без да се осъзнаем, че започваме да сме като всички други, та дори и във вярата. Като всички други. Другите правят това. Ето, че и Божият народ постъпва така. Другите не искат да се молят. Ние пък за какво да се молим? В 1 Коринтияни обаче, 1 глава, 18 стих, апостол Павел казва нещо много сериозно. 1 Коринтияни 1:18. 18 стих. Моля, брати и сестри, внимавайте. Защото словото на кръста е безумие за тези, които погиват. Но за нас, които биваме спасени, то е Божия. За хората отвън, това, че ти се молиш, е смешно. Но за нас това е сила, кръстът, спасението, вярата, убежденията ни. Това е спасителното нещо, което Бог ни даде. В кръст има послание, което ако се разчете правилно, ще промени изцяло животът ни, от начало до край. Послание, което трябва правилно да бъде разчетено в кръста на Христос. И това е посланието, което трябва да разчете църквата. Галатяни 6 глава 14 стих. Ние непрекъсно трябва да чуваме Божите наставления, които отправя към нас. Галатяни 6:14. А далеч от мен да се хваля с друго, освен с кръста на нашият Господ Исус Христос, чрез който светът за мен е разпънат и аз за света. Разбирате ли кои хора вече започват да не се молят често? Хора, които не мислят за какво? Не мислят? Не мислят за кръста. Далеч, далеч, далеч. Те не се хвалят с кръста, хвалят се с колата си, хвалят се с материални постижения, хвалят се с своите интелектуални способности. Далеч от мен да се хваля с нещо друго. За мен кръстът. А ако в умът и сърцето ни е всеки ден кръста, ние тогава ще разберем, че ние ще бъдем напълно отдадени на Бога. И ние ще преживеем опитността на новорождението. Хората, които са способни да се молят и за други, са новородени хора. Братя, сестри, новородени ли сме? Или закърнели? Вместо единство и молитвен дух, дявола ще праща разделение и нетърпимост помежду ни да живеем в мир с другите църкви, когато ни изобличават. Можем ли? Във 2 Летописи, 24 глава, 2 Летописи 24, от 20 до 21 стих, 24 глава, от 20 до 24 стихове четем, 21, извинявам се, следното нещо. Тогава Божия дух дойде на Захария, синът на свещеника Юдая, и той застана горе пред народа и им каза, така говори Бог, защо престъпвате Господните заповеди? Няма да успеете, понеже ви оставихте Господа и Той ви остави. 21 стих. А те направиха заговор против него и по заповед на царя го убиха с камъни в двора на Господният. Последната вест на Стария Завет е следвайте пророците. Следвайте пророците. Но те не искаха да следват. Те не харесваха това, което Бог им говори. Те не приемаха това, което Бог им говори. Тогава убиха свещеника. Убиха пророците и не искаха да вървят в пътят на истината. Никога не бива, моля, брати и сестри, внимавайте, да кръщаваме някого, без да сме наясно с неговото убеждение и неговите дарби, защото човекът остава паразит и пълен унищожител. Идва в църквата някой. Харесва му. Знаете ли, имаше една касета от 93-та година, когато се кръстих. Не знам как попадна при мен. Намерих я в една кофа за буклук. Трябваше ми касета да преснимам в това време. И в една кофа за буклук
Видях една касета с скъсана лента. Залепих я с лак. Някои знаят. Е, почна да работи, какво да видя? Собственото си кръщение. А, бре, как е възможно? И знаете ли какво видях? Видях, че по време на молитва, когато казаха да се помолим, имаше много хора, които се молях и много хора, които стоях и правеха така. Брати и сестри, от кои сме? От тези, които знаем, че като застанем пред Бога, трябва с цялото ни сърце да отправяме молитва или да гледаме наляво и надясно. Старайте се да влезете през тясната порта, с нощи говорихме за това. Така утвърдени до младини, ние ще знаем онова, което Бог ни е предал като християни още в ранното си християнство, че това, което Бог ще иска от нас да развиваме, е вяра спасителна. Не трябва да седим спокойно и да очакваме насилието и изпитанието с кръстени ръце. Още от сега, молитвата, когато аз се моля, искам да ви питам, кога Бог дава? Когато се моля, отправям молитва, Бог дава. Отправям молитва, Бог дава. Отправям молитва, Бог дава. Отправям молитва, аз давам. Това е. И Бог казва, изпрати ангели. И когато дяволът ме притиски, от тук ме смущават, от тук ме смущават и в 15-то районно те затворят, тогава идват ангели Божии. Ангели Божии, които са в състояние да отворят вратите и да те освободят. Ангели, които не могат да оставят онези, които са верни на Бога в нуждата им. И ако ти си верен на Бога, Бог няма да те остави, където и да си и каквото да преживяваш. Често пъти ме вика да се молим за тежки болести. Влизайки вътре с братята, винаги чувам молитви. Но там, където има вяра, по особен начин се усещат нещата. Дом, в който има вяра, присъствие на вяра, се усещат нещата. И често пъти се споделяме, усетихте ли вътре? Усетихте ли вътре? Да, приятели, усещам, че Бог ще бъде при всеки, който е наистина при Бога. Нека нашият общ двиг бъде изпратен към небето. Молете се и работете, работете и се молете, го казва Избрани вести, страница 407. И така, един млад човек е пътувал до един град. Обаче не знае колко път му остава. Срещнал един възрастен мъж, адвентист от 7-я ден от Кюстендил Б. И го пита, господине, колко път ми остава още? А, върви, върви. Колко път ми остава още? Върви, ти казах. И човека разбра, че този няма да му отговори. Тръгнал си е. И тогава стареца каза, още 2 часа и половина ти остават. Исках да видя с какво темпо се движиш. Разбирате ли ме добре? В 2 Петрово, това завършваме, приятели, 1 глава, 19 стих. 2 Петрово, 1:19, Библията казва. 2 Петрово, 1 глава, 19 стих. Всички заедно може да прочетем. И така ние държим пророческото слово още по-твърдо. И вие добре правите, че внимавате на него, като на светило, което свети в тъмното място, докато се зазори. И зорницата изгрее в църквата. Изгрее в сърцата ви. Брати и сестри, питам църквата. Кога зорницата ще изгрее в сърцето ни? Кога вярата ни ще се нарече приемлива истинска вяра? До кога ние ще искаме от Бога и когато Бог дава, ще проявяваме неверие в даденото от Бога? Бог да ни благослови. Да помним, че трябва да се молим и да чакаме Божието ръководство в живота ни чрез вяра. Амин. Сега ще чуем една песен от нашия хор. Thank you.
Исусе, безкрайно и сърдечно сме ти благодарни за прекрасното съботно училище, за проповета, за съветите, за изобличенията и наставленията. Молим то дъното на душата, прости ни и ти ни благослови. Направи не живи деятелна църква, растяща Господи в Твоята истина, любов, вяра и правда. Не сме достойни, но в скъпото ти ме моля, ускори крачките на новоповярвалите, на приятелите Господи и на тези, които ги няма. Благослови Господи църковните членове, хора и децата, също и пастора и семейството му. Не сме достойни, но в скъпото ти ме, бъди ни закрила и нека бъде волята ти. Амин.